Срещата започна с няколко промени в състава на домакините. Заради контузив тима не бяха включени Николай Димитров и Станимир Баев. Въпреки отсъствието им, хасковли започнаха очаквано по-добре от опашкаря Хеброс. След няколко добри атаки, домакините получиха право да изпълнят 11 метров наказателен удар, след като защитник от Харманли събори в собственото си наказателно поле Кирчо Крумов. За топката застана Георги Какалов, който пропусна вратата. До края на първата част за Хасково 2009 пропуски направиха Какалов и Кирчо Крумов. В началото на второто полувреме главният съдия отново посочи бялата точка в полза на хасковли и Николай Манчев откри резултата. В 82-та минута Какалов се реваншира за пропуснатата дуспа и с красив удар извън наказателното поле покачи на 2 на 0. Минути преди края на мача резултатът стана класически след удар от воле на Николай Манчев. Точно преди последния съдийски сигнал Даниел Добриков реализира гол, но попадението бе отменено заради засада. Така Хасково 2009 записа нова победа с 3 на 0. Хасково е начело в класирането в групата с 49 точки, с две по-малко има Ботев Гълъбово.